И здравейте, приятели, не сме се виждали отдавна, завръщаме се с едно леко казино. Играем в InBet. Този сайт не иска да даде абсолютно нищо. Абсолютно. Никога и нищо. Само взима. Ай тук да даде нещо фри, бе. Фри, бе. Участие. Да почнем с... някакви игри, не съм ги виждал. Ето и спининг. В принцип вампира мислех. Аре, на какво да играем? Тя ако ще дава, ще даде. Преди малко вкарах 60 лева, зеги, не съм снимал. Сега вкарваме 30 лева, да мъчим да избием 60 лева. Ама няма да избием нищо, ама. Айде, късмет. Дай слива, бе! Сливата, бе! Мамичката ти дреба! Ти са габарка нещо с мен. Ева тия седмици камера разберуха. Дали ще спра, дали не, няма да даде абсолютно нищо. Курец. Ще вкарам и 10 лева на тъс. Ще я прегледам и набързо. Ще я преслушаме. Добре, все последното чакаме и нищо не дава. Все последното чакаме. Дай го да го видим, бе! Дай го и последното да го чуем, да го видим. Не иска да даде нищо, само взима. Само взима. Пак няма да го дадеш. Защо се череш и сипваш накрая, бе? Се череш. Добре. Добре. Сега ще правим дубъл. Ай, вържи ги, бе! Добре. Забравям да направя дубъл, бе, да има. Хайде, ти можеш. Хайде, голям запис искам. Ако до 30 на ден нищо, ще я сваля на първа опция 50 стотинки. Дай, бе! Айде, дай, бе! Паси, майка! Прибирай. И даде ги най-накрая. То ти с катер било. На 20 стотинки. Ма нищо. Важното е, че го даде.
Айде да видим на 20 стотинки скатер. О, тя имала скатерната си игричка. Ай, няма да я закачаме, да си брои, да си прави каквото си иска. Хикс 3. Давай, моето момиче, можеш. Искам едно екранче да видя голямо за публиката, за хората, за да играят в сайта ви. Айде. Давай. Спининг крал, въртящия крал. Давай, хик 6, добре. Давай, няма да бутам. Още 6. Давай. Вържи нещо на голям хикс, бе. Не иска да вържи на големия хикс. Мамичката е мръсна. Нищо не върза. 5 лева. Добре, по-добре от нищо. До 20 лева тук играем. Правим дубъл на черно пак. Той да излезе червено, нищо. Айде. Много слаба. 10 стотинки. Загубихме 30 стотинки. Черна, червена, Елена, дете на дивата пустиня, амор, Елена. Само те обичам аз. Елена. Добре, бе, показваш приятно седмаци глупости. Дай ми един скатер на 50 стотинки и съм доволен и се тръгвам от тебе, наистина. Един скатер на 50 стотинки просто искам. Няма да го обожавам той. Защото... бях готов на черно, бе. По 3,20 ли беше той, бе? Немай, че на 20 лева се тръгвам. Ще я развъртим малко за скатерчета на 30 стотинки. И на 20 лева си тръгвам. Тръгвам си, разбираш ли? Тръгвам си. Само са габарка с мен. Показва 1-2 и не дава трети. Значи. Чао. Тук какво става рожденника? Стандартни игри ли да цъкаме? В принцип 20 пар ход се ма дърпа, викам там ще даде, ама е нещо по-така разчупени игри. То няма пари за игра, ама.
На къси играем, защото няма пари да мога да направим клип. Търсим нещо голямо. Голям запис просто. Тук нищо няма да запише, бе. Баси майката. Гледай, бе! Защо не вързали лавите екрана, бе? Мамичката ти. Мамичката ти дева. Няма да играят тази игра. Маги хората на кой играят? Приключваме ги 10 лева тук и това е. 10 минути клипче. Значи 30 и чакаме нещо. Айде бе. Седмиците те търсят, но те няма. И ето идваш си, мъртва пияна. Седмиците те търсят, но теб те няма. И ето ще те намерят с екрана. Седмиците те търсят, един те става, но ще те намерят. Нека започне да дава. Седмиците те търсят, но ги няма. Седмиците търся, но ги няма. По-добре да отида, да намеря някоя пияна. Дай портокала, майка ти шибан сайтин, вече те бав газелата. На майка ти путката, да ти го сложа в устата. Обраби парата, приключи играта. 2 лева. Добре. 2 лева на 20 стотинки. Шибан имбет. Хора, мерси, че гледахте, бъдете се, дайте по един лайк и чао.